Здравейте! Телевизионният екип на Уча в PG Kid се включва на живо със специалния репортаж, посветен на Световния ден на телевизията. Днес честваме хората, които са превърнали екрана в прозорец към света. Журналисти, оператори, продуценти и всички, които разказват истории, информират и вдъхновяват. И както всяка телевизия съобщава най-важното за нея, така и ние искаме да ви информираме за предстоящи събития в нашето училище. За първото успешно телевизионно излъчване се счита представянето на Джон Бър през 1926 г. в Великобритания, когато на екрана за първи път се появява движещото се изображение на човек. Първото българско телевизионно предаване се излъчва на 7 ноември 1959 г., когато дебютира информационната рубрика "Новини". От тогава телевизията остава до днес един от най-обичаните начини да научаваме новини и да споделяме идеи. На 21 ноември отбелязваме Деня на християнското семейство. Празник, напомнящ за силата на добротата, разбирателството и подкрепата в семейството. В училище днес се проведоха тематични дейности и разговори за ценностите, които сплотяват хората. А сега Христин ще отправи поздравления. На този празник си спомняме, че семейството е дом за сърцето. Честит ден на християнското семейство! Нека във всеки дом има обич, разбирателство, топлина и уважение. Пазете своето семейство, защото то е най-голямото богатство. Днес в България се отбелязва и Денят на четенето, част от европейската инициатива Read for Real. Учениците от PG Kid се включват в различни дейности, насърчаващи любовта към книгите, четене на открито, размяна на книги и кратки препоръки за любими произведения. Имало едно време един малък принц, който обитава планета съвсем мъничко, по-голямо от него самия, и който се нуждае от приятел. За онези, които разбират живота, това ще да изглежда много по-истинско. Следващата седмица в PG Kid предстои провеждането на хартиена седмица, която ще се състои от 24 до 28 ноември в рамките на инициативата. Учениците ще се включат в различни творчески, образователни и екологични дейности, посветени на рециклирането, отговорното използване на хартия и креативността. Така се подготвяме за хартияната седмица. Учениците вече усилено се подготвят за предстоящия Коледен базар, организиран от Министерството на образованието и науката. Събитието ще се проведе на 18 декември, а нашите ученици ще представят своите изделия, изработени с много творчество и професионални умения. А това са част вече от изработените изделия. Вижте какъв труд кипи тук. Започна записването за сцената на смелите изяви. Търсим хора, които могат нещо. Можеш ли да пееш, да танцуваш, рецитираш, жонглираш, рисуваш, пускаш смешки или просто имаш талант да закъсняваш. Втори дубъл. Очакваме ви! Това бяха новините от специалната емисия Уча в PG Kid. Благодарим ви, че бяхте с нас. Останете информирани и вдъхновени и до нови срещи!